последно време във връзка с разпространението на коронавируса все по-търсено става изследването на клетъчния имунитет. Подробности за това какво представлява той разкрива първият специалист по имунология в Бургас, доктор Марта Райкова. Клетъчния имунитет се осъществява от клетките на имунната памет, които носят в себе си закодирана информация, т.е. те помнят срещата първоначално с конкретно дадения случай с коронавируса и при повторна среща с него, съответно дават информация на имунната система да започва да атакува вируса и да произвежда антитела. Добре е клетъчния имунитет да се прави от пациенти, които вече са преболедували или са вакцинирани срещу коронавирус. И то в момент, който вече е минало достатъчно време след преболедуване или вакциниране, и антителата са започнали съответно да падат, за да се прецени каква е точно имунната защита на организма срещу коронавирус. Наличието на клетъчен имунитет гарантира, че при следваща среща с коронавируса имаме защита, обаче само в известна степен. Вече възникват много нови мутации. И дори да имаме клетъчен имунитет срещу дадена форма на вируса, все пак няма 100% гаранция срещу мутиралата форма. Ще имаме пълна защита. Коронавирусът съществува отскоро и тепърва ще се натрупва информация колко дълго трае клетъчният имунитет. За сега специалистите са категорични, че той ни предпазва поне година, особено след преболедуване на COVID. Но за комплексна оценка на имунитета препоръчват да се провери и наличието на антитела.